Клавия. Иска да повикаше Клавия. Не. Мама е мъртва. Къде си, сине мой? Ти и Нандини имате достоен баща. Казвам ти го сега, защото баща ти се нуждае от теб. Клавия ще гори на погребалната клада. Познах звука на тези обувки. Те са били. Те са убили господаря ми. Ти ли нареди смъртта на господаря ми? Да, аз. Една дума. И кинжалът ми ще те намери. Татко. Тате! Не пропускайте за първи път в България индийския филм Клавия. В понеделник от 20 часа само по BTV Cinema.